Вълшебните маратонки. Приятели, тук в Madison Square Garden напрежението е на върха си. Тълпата наистина е превъзбудена. Остават 20 секунди. Никс изостават с една точка. Забележителният Реджи Рейнолдс от гимназия Уил Фостър в едва втората си година в NBA ще направи печелившо поддаване. Забележителният Реджи Рейнолдс от гимназия Уил Фостър в едва втората си година в NBA ще направи печелившо поддаване. Всичко или нищо. Остават няколко секунди до края на този матч. Надеждите и мечтите на този отбор са на плещите на това момче от Бруклин, докато топката е в него. Но първо трябва да преодолее защитата на звездите. Номер 15, Джо Бинфърд. Бинфърд се стрелва бързо и затруднява Рейнолдс. Но той преминава покрай Бинфърд с изключителна лекота и също така избягва с блъсъка. Рейнолдс се промъква през натиска на игрището и изглежда сякаш ще се сблъска с двойна блокада. Но той избягва капана, оставяйки защитата изненадана. Засилва се към коша. Какво движение! Хлапето Рейнолдс прави всичко с голяма лекота. Пробива и 3, 2, 1 и стреля! Съжалявам. Дай някакви дребни, човече. Съжалявам. Трябва да вървя. Реджи! Реджи Рейнолдс закъсня. Брат ти е долу, скъпа, тръгвай. Къде беше? Часовете ти свършиха преди час. Мотах се насам натам. Мотал се. Сестра ти те чака да отидете на уроците по танци, а ти се мотаеш. И не забравяй да я вземеш на време. Добре, мамо. Добре. Хайде! Мислиш ли, че можеш да отидеш до там сама? Да, ако искам. Онези момичета още ли те дразнят? Малко. Виж, ако започнат отново, кажи им да престанат или ще се разправят с по-големият ти брат Реджи Рейнолдс, дукът на забивките. Ясно? Ясно. Добре. Чао, дук на забивките. Подявай. О, да, скъпа! Ще платиш ли, Ди? Ще играеш ли, Ди? Хайде, скъпа, давай, давай, давай! Роско! С приказки не се печели. Знам. Играй! Роско! Хайде, Халил! Днес изглежда добре, нали? Добре изглежда, но моят изглежда по-добре. Хайде, Роско! Ей, познаваш ли онова момиче? Никога не съм я виждала. Хей! Ела насам! Не съм те виждала тук досега. Так му се преместих от Форт Грин. Местиш се, а? А къде учиш? В Уил Фостър. Добре дошла. Аз съм Тамар. Здравей, аз съм Кортни. Мишел! Здравей, Мишел. Не, Мишел. Съжалявам. Не се притеснявай. Беше Мишел до края на втори курс. Я млъквай. Да, точно така, скъпи. Виждаш ли
Онзи имаш топката? Това е моят Роско. Наблюдават го от колежа в Джорджтаун. Бързо виж този с топката. Да. Това е Халил, той е мой. Излизала ли си с баскетболист Кортни? Ами да, разбира се. Само не казвай, че гледаш Реджи Рейнолдс. Леле, Реджи разбивача. Да кажем просто, че Реджи не е играч. Не. Не, просто си помислих, че го познавам. Халил, не ме карай да правя това. Не ме карай да те излагам пред всички. Не ме карай да мръдна наляво и да тръгна надясно. Хайде, о, боже, не ме карай да прекалявам. Къде тръгна, а? Не ме карай да те натруша, ей! Ще говориш или ще играеш? Добре, човече, но запомни, че ти ме накара. О, боже! Дръж го! Спокойно, човече. Признай, разбих ви двамата. Да, успокой се, Роско. Добре ли си? Да. Добре съм. Човече, коляното ми. Проклятие. Това беше як сблъсък. Разбира се, че беше. Ще се оправиш ли за прегледа? Да. Добре, супер. Благодаря, човече. Какво има реч? Видя ли това? Да, видях всичко, човече. Гледай го в корема. Имам предвид, че той те баламосва с това ляво и дясно, но ти му гледай корема. Той ще ти каже всичко. Не мога да съм по-зле, нали? Не, човече. Направо си ужасен. Добре, че с Роско ходим в едно училище, защото не бих искал да ми е противник. Разбирам те. Ще ни бъдеш ли отново менеджер тази година? Може би, но знаеш ли, цяло лято тренирах и затова си помислих, Какво си помисли? че може да се пробвам в отбора. Да се пробваш? Да играе. По дяволите! Да! Няма нищо лошо в това да опиташ. Добре. Онази хубава сестричка тръпне по теб, синко. Онова момиче ли? Да? Халил, човече. Джейкъб го няма. Трябва ни един играч. Имаме Рейнолдс. Вижте това! Страхотно! Хайде, човече. Остави ме на мира, Роско. Да, Халил. Хайде, Халил. Ти си мой човек. Все още ли плямпаш? Ще трябва отново да ти дам да се разбереш. Да, това съм аз. Проклятие! Двоен поздрав! Двоен поздрав! Казах ти. Гледай, му стомаха. Отлично. Винаги се получава. Това беше за теб, скъпи. Това беше за теб. Отново ли взимаш уроци от мокрото момче? Халил, а? Може би всички трябва да го направим. Да вземем уроци от водното момче. Менеджер. О, менеджер! Знаеш ли какво? Очевидно трябва да поработи върху техниката. Да играем един срещу друг и ще ми покажеш. Много лош. Хайде, научи ме на нещо. Научи ме, де. Покажи ми как учиш, Халил. Дори не трябва да заставаш там. Той иска да те унизи. Дори не си прави труда. Реч, не си прави труда. Имам нужда от помощта ти. Наистина, бил съм в отбора на градските звезди само 2 поредни години. Да. Хайде. Ела, я вземи. Хайде, научи ме. Научи ме на нещо. А? Какво знаеш? Хайде. Мъпни се. Ей, не забравяй да гледаш корема. А? А? Да. Бум! Чудесен опит. Но ето така играят големите.
Това боли. Разкарай се от игрището ми! Вижте, това е Чичо Джо! Благодаря за урока, водно момче. Когато заиграя в Джорджтаун, ще ти надпиша една тениска. Може би. Стреля и отбелязва. Точно така, Чичо Джо е дошъл. Хайде, имам по-малко за всички. Излезте напред, господа. Дукът на забивките, почитани от Ерис и Чичо Джо. Къде е суперзвездата? Хайде, Роско, хайде, скъпи. Първо дай поздрав. Героят на игрището, султанът на финта, майсторът на пълното завъртане. Как сте? Всички ще получите. Ти, познавам те. Един чифт. Какво е следващото? Предстоят ни проби. Проби, трябва да кандидатстваш в NBA, чуваш ли ме? Ще доведа наблюдатели на първия матч от NBA. Ще те търся, ти си моето бъдеще. Реч, човече, защо се подлагаш на всичко това? Ти си добър в други неща. Какво има, скъпа? Днес изглеждаш чудесно. Ето това е, Халил. Искам да кажа, че това, в което си добър, те прави звезда в училище. Да намериш на колко е равно Хикс плюс Y, не ти дава това. И какво сега, това ли съм? Ще се упражнявам и ще вляза в отбора. Как е, скъпа? Ей, човече, внимавай! Извинявай. Обикновено съм сам тук. Какво по дяволите правиш насам? Минавам напряко. Не може ли? Виж това. Истински шедьовър, братле. Прилича ми на буклук. Шегуваш ли се? Да видим. Моторола 1965-66. В отлична форма. Това е невероятна антика и сигурна печалба. Знаеш ли, никога не спирам да се изумявам какви неща хвърлят глупаците. Погледни всичко тук. Стерео за кола. Липсва му само едно копченце. Чудесен стар тостер. Трябва му щепселче. Малка хубава музикална кутийка. Какво ще правиш с тези неща? Ами, ще ги поправя и ще ги продам. Или ще използвам части за нещо, което да продам пак. Ти си нещо като търговец на отпадъци. Да кажа просто, че виждам стойността на неща, за които останалите мислят, че не струват. Ще ти кажа нещо. Защо не оставиш топката и не ми помогнеш да занеса тази красавица в камиона? Не мисля така, човече. О, да. Искаш да си сам, а? Тогава можеш да седнеш тук и да дремеш. Да не са ти потънали гемиите? Схвана ли? Потънали геми? Хлапета няма чувство за хумор. Все едно никой не се е самосъжалявал за баскетбола до сега. Какво? Не можеш да играеш като твоите подскачащи приятели, затова никой не смята, че заслужаваш внимание. Включително и ти. Откъде знаеш? Виж какво. Помогни ми да занеса това в склада ми и можеш да си избереш каквото пожелаеш. Хайде. Какво имаш там? Неща, които дори не си сънувал. Това как се нарича? Това е самообслужващ се тиган за палачинки. Аз го изобретих. Наливаш сместа тук и е готово за около 7 минути. Мляко, брашно, сода. А това?
Преносима микровълнова. Направих я от няколко стари транзистора. Произвежда по-добри сигнали от повечето дигитални устройства. А това? Самопочистваща се четка за коса. Някой купува ли тези неща? Само умните! Човече, виж ги само. Твои ли са? Не. Не съм ги виждал от 40-50 години. 40-50? Не изглеждаш толкова стар. И от толкова време не са почиствани. Знаеш ли на кого бяха? На Уилис Локъм. Виждаш ли инициалите? У-С. Уили... Кой? Вълшебникът Уилис Локъм. Харлемските Райнс. Най-добрият играч от най-добрия отбор, който е тичал по терена. Съжалявам, не съм чувал за него. Райнс бяха каймакът на старата черна лига през 20-те и 30-те. През 1933 спечелиха 88 победи. Виждаш ли прахта? Представи си облак от звезди. Отбор, пълен с най-ярките звезди в баскетбола. Но вълшебникът блестеше най-силно. Беше висок само 1,70, но можеше да скочи повече от всеки. Движеше се по-бързо от вятъра. Слокъм преминава през половината от тях и стреля. Какво? За 3 сезона той печелише средно повече от 40 точки на матч и това беше много преди линията за 3 точки. И играеше всеки матч от професионалната си кариера с този чифт. Кецове. Не ме питай как са изкарали толкова дълго, защото противоречи на законите на физиката. Без да споменавам личната хигиена, де. Но казват, че е играл с тях толкова много и толкова дълго, че талантът му се е просмукал в тях. И всеки, който ги носи, ще стане добър колкото него. Стига глупости. Знам, че звучи налудничаво, но така ми разказа неговия племенник, Боби Слокъм. Играл е в колежа през 50-те. В подготвителната година той бил на върха във всичко. Можеш да провериш. Защо не ги е запазил? Защо човек би се разделил с такова нещо? Нямам представа. Хареса ли си нещо? Мисля да взема тези. Сигурен ли си, че ще се справиш? Не защото мисля, че са вълшебни. Те са част от историята, колекционерска ценност. А може да ги продам. Съмнявам се. Сигурен ли си, че не искаш нещо по-полезно? Тиган за палачинки? Не. Тези са супер. Носят себе си толкова далечна и дълга история. Благодаря. Тези кецове вече ти носят неприятности. Да, благодаря. До скоро.
Шус, офисът на господин Меркадо. Бихте ли почакали, моля? Господин Даймънд е тук. Алдо скоро ще дойде. Момиче, толкова си хубава, ако само ми позволиш... господин Даймънд. Здравейте. Господин Меркадо ще ви приеме. Чудесно. Добре. От тук мисля, че знаете пътя. О, да. Добре. Как мина денят ви? Добре, виждам, че имате някои нови неща. Не, мебелите са си същите. Това е като реклама за $20 милиона на моите обувки. Точно така. Просто ги убеди. Дай да се разбере, че Ерис и дукът на забивките са в бизнеса много отдавна. Схвана ли? Точно така. Направи го. Пари! Чули това? Направи го. Още нещо? Казах нещо и след това... Джо... Съжалявам, тук е истинска лудница. Лудница е и в банката. Проверявах цените на акциите ти, качили са се с 30%, откакто ти представи онази линия дук на забивките. Какво означава това за теб? Правите забележка на господин Меркадо ли, господин Даймънд? Не, в никакъв случай, Алдо. Нищо не искам да кажа с това. Просто се радвам да представя обувките на Ерис на обществото. Запомни, аз ти доведох Алвин Дюк, когато той беше... Джо, минаха няколко години. От тогава не си ни водил победител. Знаеш ли, това е причината да те повикаме, Алдо? Бяхме много доволни от работата ви за Ерис Шулс през тези години, господин Даймънд. Но се оказва, че напоследък... Не. Току-що открих следващия. Открих следващия дук на забивките. Кой е той? Хлапето Роско Банкс. Алдо Роско Банкс. По-скоро Роско забивката, защото той е разбивач. Добре, да видим. Роско Банкс. Добре изглежда. 3 години в отбора. Изглежда като талантлив играч. От колежа в Джорджтаун се интересуват от него. Точно за това говоря, Джо. 2 години приказваш за това момче. 2 години и нищо. А ние не ти плащаме за безплатна търговия. Малко е трудно. Не можеш да си отрежеш баскетболен талант, все едно е пица. Не. Затова в момента изрязваме сухите клони. Знаеш ли, искаме да ти благодарим за помощта ти, за компания Ерис и за всичко, което си направил за... За цялата работа, която е свършил за нас. За работата. Квартала. Ти? На мен? Забрави, скъпи. Нямам нужда от теб. Аз съм Джо Бериман, Чичо Джо. Децата идват при мен. Ще намеря следващия дук на забивките без теб. Или теб, мухльо. Или твоите пластмасови, дори не кожени баскетболни обувки. Бих носил на лъми преди да обуя отново твоите проклети обувки. Ти! Да ги махнем ли? Ще донеса ръкавици. Реджи, ще закъснееш за училище. Виж тази бъркотия. Това момче трябва да се научи да си почиства. Кой домъкна тези стари мръсни неща от дома? Реджи? Реджи Рейнолдс, сигурно се шегуваш, моля те. Тези неща трябва да изчезнат от тук. Мамо, не мога да си намеря розовия бележник от панаира. Какви мръсни стари неща? Няма го! Лароса, трябва да отивам на работа. Не мога да търся цяла сутрин розовия ти бележник. Мамо, какви... Благодаря, мамо. Мамо, дай ги. Какво правиш? Изглеждат като нещо, което дори котката не би довлякла. Ние нямаме котка. Децата ми ходят на училище, чисти и спретнати. Харесвам ги, ясно? Преди ме молеше за нови маратонки, сега искаш да се разхождаш с тези мръсни, мърляви, износени... Харесвам ги. Но няма да ги носиш на училище. Ясно? Добре. Няма да ги нося на училище. Ще ги обуя за пробите по баскетбол. Карате да се явяваш на изпит за менеджер? Точно в лицето му. Той не се опитва да бъде герой, момиче. Аз съм героят. Ти си моят герой. Мишел! Здравей, водно момче. Здрасти, Реч, какво става? Ще го направя. Ще се пробвам днес. Браво на теб, човече. Дори и да не успееш, пак ще си менеджер на отбора. Ще успея.
Защо просто не я поканиш? За Кортни ли говорите? Новото момиче. Тя няма да излезе с мен. Защо говориш така? Момичетата обичат играчите, Халил. Трябва да си играч. Може да съм нов тук, но стана очевидно, че Уил Фостър е място, където не приемате ученето сериозно. Затова ще направя някои промени. Някои от вас смятат, че заслужават да преминат само защото имат матч. Така ли мислите? За всички вас, следващи Алвин Дюк, има още нещо, за което да си фантазирате по време на днешните проби. Това е училище, а не NBA. И нито един от моите ученици няма да участва в какъвто и да е спорт, освен ако не постигне средно 70% или повече в училище. Може така да е било във вашето училище, господин Сибрук, но... Нека да ви обясня нещо за нещата в Уил Фостър. Ти ще ми обясняваш? Да, все някой трябва да го направи. Аз съм тук много години преди вас. Години, които не можеш да преброиш, съдейки от резултатите ти по математика. Но, ако можеш да броиш до 2, ще можеш да разбереш следните правила, Роско. Първо правило. Ако не минеш по математика, няма баскетбол. Второ правило. Погледни първо правило. Ясно ли? Ще видим това. Каза ли нещо? О, не. Странно, стори ми се, че чух нещо. Не бях аз, господин Сибрук. Това е добре, защото в тази класна стая аз имам последната дума. Реджи Рейнолдс, Халил Робинсън, елате с мен. И така, господа, подигравате ли ми се? Какво? Не съм направил нищо. Имаш 69 точки на последния тест, а на този имаш 83. Така, виждам, че вие двамата сте гъсти. Преписваш ли, Реджи? Не дейте така, господин Сейбрук. Реджи ми помага. Верно е. След училище. И не си подавате бележки, не надничаш на трамото му, нищо подобно. Каквото и да правите, продължавайте, защото ще става все по-трудно. По-трудно, това е... Престани! Махни това от сградата! Реч, ще ти се обаде после. А ти, знаеш ли какъв е успехът ти при мен? 94. Имаш твърда шестица. Знаеш ли колко души в последното училище имаха отличен? Не знам колко. Нито един. Нито един. Реджи, имаш ли планове за колеж? Да, Попълни ли си молбата? все още не. Тогава слушай. Какво ще кажеш с теб да се занимаваме допълнително след училище? Малко алгебра. Ще изглежда добре в дипломата ти и може дори да получиш стипендия. Оценявам го, но тази година имам баскетбол. Казаха, че си менеджер. Тази година ще играя. Изглеждаш доста уверен в това. Упражнявам се. Добре! В къщата на Роско е много тихо. Това е единственият звук, който ще чуеш. Зан-зан! NBA търси Роско! Точно такъв разговор не искам да чувам тук. Стига, тренер, знаеш, че няма да ти навредя. Пробите са на закрито, ясно? Това съм аз. Нека да погледам. Това е лично, между мен и теб. Казах ти, залата е моето царство. Сега изчезвай. Ще изчезна, щом видя новите таланти. Коя част точно не разбра? Тренер, аз съм гъст с компаниите за обувки и ще направя... Колко си висок? 1,90. Тъпо, а? Грегори! Поздравления, глупчо. Ти си част от отбора. Супер. Добре. Реджи Рейнолдс, ела, приятелю. Господа, запознайте се с менеджера на отбора. Менеджер? Не, тренер. Аз смятах тази година да се пробвам. В отбора? Да. Стига, ще ме убиеш, Рейнолдс. Ти си класов менеджер. Да, ще продължа да бъда менеджер, ако не успея за отбора. Да, добре. Хубави кецки. Откъде ги взе? От сметището ли? Добре, хайде, момчета, в две редици след мен.
shape, let's do some wind sprints. Yeah, yo, we get left. 3-man weave, done to perfect. Shun, and we shine like the sun. Run together as a team, and we shine and we gleam. Yeah, let's get our practice on. No slack, it's here. It's time to get the game strong. Tryouts, running laps and raps. If you wanna make it be ready when the coach snaps his fingers, blows his whistle. Mind blows it crystal clear. How many ballers do we have over here? Sports gear, baggy shorts, indoor courts, sweating it. We play hard, we just do it. We put all the energy we have into it. Any break we get, we hit the floor. Хвърли до там водно, момче. Добре, момчета. Продължавайте да се движите. Рейнолдс, право. Хайде, момчета, движете се, хайде. Браво, Рейнолдс. Халил! Чичо Джо? Какво правиш тук? Как се казва? Кой? Смешните обувки. Смешните обувки? О, смешните! Най-добрият ми приятел, Реджи Рейнолдс. Реджи Рейнолдс. Но аз вече платих за това. Не искам повече да ходя на глупавите танци. Скъпа, мислех, че започва да ти харесва. Мислех, че се справяш добре. Какво има? Не ми харесват тези надути момичета. Ела тук, мила. Седни. Какво ти казват? Те всичките са клющави като пръчки. Когато започна да танцувам, просто ги мразя. О, миличка. Ако баща ти беше жив, щеше да ти каже, че не трябва да се притесняваш какво ти казват тези момичета. Щеше да ти каже, че ако искаш да танцуваш, трябва да танцуваш. Мамо, Ларо, няма да повярвате. Какво? Успях. Успял си какво? Отборът по баскетбол. Отново си менеджер. Не, мамо, успях да вляза в отбора. Тениска с номер. Момичета? Млъпей. Ей, не говори така на сестра си. Ти ще играеш баскетбол? Мамо, цяло лято тренирам. Тайно. Скъпи, имах планове за теб. Стипендията по математика. Защо ти е този баскетбол? Момичета? Млък. Ей, Мамо, успях да вляза в отбора. Ще играя. това не ми харесва. Казвам ти. На момичета да им харесва. Благодаря. Следващия, моля. Извинете ме. Съжалявам. Братска любов. Извинете ме. Съжалявам. Извинете. Госпожа Бърнис Рейнолдс, Да. може ли да поговорим за момент? Господине, има много хора преди вас. Ще ви отнема само минутка. Тя каза, че е заета, нареди се, като всички. Много е важно. Искате ли кафе с мляко? Благодаря. Няма защо. Значи обикновено така вървят срещите. Не, обикновено използвам коняк. Не, аз съм баскетболен наблюдател и искам да поговорим за вашия син.
Баскетболен наблюдател. Синът ви е много талантлив млад мъж. Много талантлив. Сигурен съм, че го знаете. Реджи. Пред този млад мъж има неограничени възможности. Всякакви. Чувала ли сте за Алвин Дук, дукът на забивките? Да. Аз го открих. И мисля, че Реджи може да е следващият. Чакайте малко. Реджи Рейнолдс. Точно той. Леле. Знаех, че той кандидатства за отбора, но смятах, че не е сериозно, защото той толкова упорито работи да стане менеджер. Менеджер? Мисля, че трябва да погледнете още веднъж момчето си. Мисля, че мога да извоювам стипендия за Реджи, ако се заема с нещата му, ако се грижа за него. Той има достатъчно добри оценки за колеж. Може би в градския колеж или в някое малко училище в източен Подънг, но аз говоря за пълна баскетболна стипендия за Реджи в Джорджтаун или в Сейнт Джон или в Дюк. Чакайте малко. Говорите за Реджи Рейнолдс от Бруклин. Не, Реджи Рейнолдс от Лакауана. Точно той е. Реджи Рейнолдс, вашето момче. Да, вашият син. Здравей, не те ли видях на игрището миналата седмица? Да, ти беше с Тамар и... Да, Тамар и Нишел. И на двете гаджетата са от отбора. Да, така е. Значи ти си нова в училище. Не си ли... Кортни, като тенис корт. Харесваш ли баскетбол? Да, супер е. Може би можем заедно да... Искам да кажа... Искаш ли телефона ми? Да. И ако някога имаш нужда от помощ за играта... Да. Добре. Ето. Благодаря. Ще ти дам малко време. Ще ти звънна. Благодаря за телефона. Здрасти, Реджи. Как мина днес тренировката, скъпи? Беше чудесна, мамо. Учихме контрол на топката, нали разбираш? Сигурно се справяш добре, защото... запознах се с един интересен мъж днес. Какъв интересен мъж? Джо Даймънд. Казва, че те познава. Да, Чичо Джо. Познава всички играчи. Той изглежда мисли, че ти си нещо като суперзвезда. Следващият дук на забивките. Мисли, че може да ти извоюва стипендия. Той ли ти го каза? Не знам много за баскетболните колежи, защото все работя за стипендията ти по математика, но го изслушах, въпреки че ми изглеждаше твърде сладникъв за моя вкус. Какво друго каза той? Ще занесеш ли? Какво каза той, мамо? Каза, че според него може да те вкара в един от онези хубави университети, като Джорджтаун или Дюк. Джорджтаун? Университетът Джорджтаун? Мамо, той ли каза тези думи, защото... Знаеш ли какво? Помислих си, че мъжът е мошеник, но той звучеше сякаш разбира от тези неща. Той е Чичо Джо, той знае. Джорджтаун, ако може да ме вкара там, мамо, тогава съм се запътил към NBA. NBA. Ей, почакай. Ще спреш ли да говориш така, защото ще продължиш с математиката както до сега. Ще станеш инженер или нещо такова. NBA. Мамо, ти какво му каза? Казах му, че ако баскетболът може да те вкара в такъв колеж, тогава амин, но ти ще вземеш диплома, ясно? Да, ясно. Сиренето. Това е нашият Реджи. Кога стана толкова добър? Иска ми се просто да не играе с тези опърпани стари кецове.
Хайде да успокойте се, момчета. Чуйте ме, момчета! Взе се решение. От този момент всички играчи трябва да постигнат 70% или повече по математика. Или ще бъдат изключени от отбора. Знам. Съжалявам, господа, повярвайте ми. Но това е решение на ръководството. И на мен не ми харесва. Но това може да е сезонът на шампионата. Мисля, че го знаете. Всичко зависи от вас. Тренер, може ли да каже нещо? Вижте, момчета. И аз имам проблеми с математиката, както всички останали в отбора. Но напоследък се справям доста добре. Или поне достатъчно, че да изплувам. И какво ти помага да изплуваш? Взимам частни уроци, тренер. От Реджи. Разбирате ли? Той ми помага. Искаш да кажеш, че ти казва отговорите? Не, човече, искам да кажа, че той ме обучава. Ако щеш, вярвай, Роско, но той е почти толкова добър по математика, колкото в баскетбола. И каква е идеята ти? Предлагам всеки ден преди тренировка да се подготвяме 1 час за теста по математика. Реджи ще ни помогне. Знам, че ако се хванем здраво за работа, всичко ще бъде наред. Не получи ли достатъчно внимание? Вижте, аз не искам помощта му. Виж, човече, и аз не съм искал. Аз искам просто да играя баскетбол. Ти може да искаш да играеш баскетбол. Но аз се нуждая от това. И той ти помогна да си повишиш оценките. Нямаше да се справя без него. Вижте, имам по-интересни занимания. Нищо не е по-добро от това, Рейнолдс. Искаш ли да играеш баскетбол с този отбор? Да. Имате си работа, момчета. Добре, знаем, че ако триъгълникът е равнобедрен, трябва само да намерим единия ъгъл, за да открием и останалите два. Нали така? Джейкъб, ще ми обърнеш ли внимание за секунда? Обръщам внимание. Какво казах току-що? Каза, че искаш да ти обърна внимание за секунда. Не, за равнобедрения триъгълник. За равно кое? Той отива в дюк, човече. Роско, може би ти ще помогнеш на класа. Може би ти ще им помогнеш, умнико. Откакто започна да получаваш всички почести. Ноа? Да. Ще помогнеш ли на класа, като им кажеш какво е равнобедрен триъгълник? Да, това е нещо от маршовия оркестър. Човек дрънка на него. Не, това е защитата на Лейкърс. Ще престанете ли да мислите за баскетбол за миг? Добре, един миг. Халил? Не мисля, че идеята е много добра. А как ще изкарат по математика? Не знам, защото те мислят само за баскетбол. Всичко, което знаете... Баскетболът. Сега водното момче и тренер. Просто му дай възможност. Така е, добре. Виждате ли фигурата, която сте образували? Точно така. Виждате ли как тези две страни са еднакви? Сега повторете след мен. Равнобедреният триъгълник е триъгълник с две равни страни. Хайде, кажете го. Няма да ви заболи, момчета. Равнобедреният триъгълник Равнобедреният триъгълник е триъгълник с две равни страни. Това е глупо! Направи го, Роско, всички, или дори няма да имаме отбор. Хайде, давай, човече! Да продължаваме, Реджи. Е триъгълник Триъгълник с две равни страни. с две равни страни. Отново, но по-бързо. Равнобедреният триъгълник Равнобедреният триъгълник е триъгълник Триъгълник с две равни страни. с две равни страни. Равностранният триъгълник е триъгълник с три равни страни. Хванах ви, хайде. Трапец, точно така. Добре, успоредникът Успоредник е четириъгълник е четириъгълник с успоредни противоположни страни. С успоредни противоположни страни. Успоредникът е четириъгълник е четириъгълник с успоредни противоположни страни. с успоредни противоположни страни. Направете трапец. Точно така. Ромб. Движение.
Синусоида. Парабола. Не е толкова лошо, а? Абсолютно. Хайде, продължавайте. Ромб. Чудесно, спокойно, леко стреляй. Стреляй спокойно. Ало? Ало? Здравей, Кортни. Аз съм Реджи от училище. Здравей, какво става? Нищо, просто бачкам за теста по математика. Супер. А ти? Просто уча. Учиш, а? Не исках да те прекъсвам, но вече съм се обадил и чудих се, може би ще искаш да хапнем нещо. Кога? Ами, не знам. Какво ще кажеш за събота? Ами, не знам. Щях да излизам с Тамар, но... Знаеш ли какво? Ще сменя оговорката, да. С удоволствие ще изляза в събота. Би било чудесно. Намери ли купувач за обувките? Купувач? Да, за онези. Разпадащи се червени кецове, които щеше да продадеш на колекционер. О, не. Нищо не съм правил по въпроса. Какво направи с тях? Просто си седят в килера ми. Както казах, ако решиш да ги замениш за нещо по-практично, просто се отбий насам. Като това, например. Това са самопочистващи се очила. Може да се заинтересуваш. Самопочистващи се очила? Да. Какво мислиш? Да, интересно. Хубаво е да видиш нещата такива, каквито са, ако това е нещо, което те интересува. Това е чудесно. Трябва да вървя на училище. Големия тест по математика. Да, до скоро. Как той... Мисля, че се справих, Реч. Сигурен съм. И останалите момчета се чувстват много добре. За какво говори? За теста по математика имам чувството, че преминах. Всичко е заради брилянтния равнобедрен Рейнолдс. Чух, че и Реджи е преминал. Той винаги успява. Не, говоря за Кортни. О, не. Вече си разбрала? Та ние сме приятелки. Разказвай. Добре, значи, Кортни си седи у дома и... Не. Нека Реджи разкаже. Не може ли едно момче да се обади на момиче без целия свят да научи? Защо е толкова голяма новина? Голяма новина ли е, Реч? Огромна. Искам задачите по геометрия за утре. Ясно? Добър тест. Задържах резултатите ви, защото не исках да ви притесня пред класа. През всичките ми години като учител не съм имал толкова много невероятни изненади. Тестовете са много добри, момчета. Ще се видим с вас на матча утре. Нали? Заповядай. Роско? Не знам. Заповядай. Браво. Ето. Остани. Седни. Не съм подсказвал. Седни. Как го направи? Те нямаха основа. Не можеха да се съсредоточат. Наясно съм с този проблем, да. Затова вградих всичко в фигурите на игрището. Вкарал си математиката в контекста на това, което разбират. Много умно. Знаеш ли, имаш истинска дарба, Реджи. Ако само си мръднеш пръста и поработиш допълнително по алгебра,
Всички стипендии ще дойдат сами при теб. Искам да направя нещо голямо, но то не е математиката. Ясно, разбрах. Не казвам, че математиката... Разбирам, няма да печелиш като професионален баскетболист. Няма толкова пари, нито престиж. И нямаш намерение да се занимаваш с това, а? Не казвам, че е по-малко важно. Слушай, Реджи, ако промениш решението си, искам да знаеш, че съм тук и ще ти помогна. Благодаря за предложението. Знам какво правя. Дано хлапето си заслужава, Дайман, довлечени до Бруклин. Да съм ти продавал празна тортена кутия, поне е била направена от качествен картон, нали? Хайде, съмняваш ли се в мен? Ръцете, ръцете, господа. Ще чуя ли докъде ще стигнем тази година? До края! Не ви чувам! До края! Добре, 1, 2, 3! Патриоти! Изяжте ги, изяжте ги! Скъпа, казвам се Джо Даймънд, обади ми се по всяко време. Боже, Джо, хлапето разби коша. Пусни пердетата и само гледай. Нощта е млада и танците тъкмо започват. Суперзвезда! Кой е? Реджи Рейнолдс. Имам среща с Кортни. Здравейте, приятно ми. Господин Сибрук, Здравей, Реджи. какво правите тук? Тук живея. Аз съм доведеният баща на Кортни. Здравей. Здравей. Тъй като имаме различни фамилии, решихме да не казваме на всички веднага. Новият учител по математика, новото момиче. Трябваше да ги свържа. Достатъчно трудно е да си нов и без всички да знаят, че гадният учител по математика ти е баща. Не се сърдиш, нали? Да се сърдя? Не. Изобщо. И така, кога ще се прибереш? Да кажем около... Татко, не ми слагай вечерен час. Приятна вечер, скъпа. Хей, Реджи! В 10 часа, човече. You eat yet? Okay. Sam, let's go grab something to eat. I got my partner with me. Yeah. Yeah. Let's do that. Let me open up that car door for you. I adore you. You shine so bright, I could never ignore you. To put it bluntly, baby, you the bomb, and you would pleasure me if you accompanied me to the prom, turning many heads. Yes, just trying to hop up and woo, but check it out, we make the right move, say the right thing. They ain't ready for the positive vibe we gon' bring. Let's go out to eat, my treat. We the ones that like to meet. Може би трябваше по-рано да ти кажа кой е баща ми. Всичко е наред. Не ми пречи. Не се тревожи. Супер. Как каза, че се нарича това нещо? Това е пирошка. Никога ли не си яла ямайска храна? Може би веднъж. Прилича на нещо като тригуна с месо вътре. Вкусно е. Гаджето на най-добрия ми приятел Халил е от Ямайка. Тя ни доведе тук. На мача в петък Халил играеше добре, докато ти направи цялата игра. Успях, нали? Това само ще покаже, Какво ще покаже? че ако тренираш упорито, всичко можеш да постигнеш. Всичко ли? Като, например, среща с Кортни. Мислиш, че излязох с теб, защото спечели мача в петък?
Ами, това ме прави по-интересен, нали? Да, но аз казах, че ще изляза с теб преди да спечелиш мача. Да, но аз вече бях в отбора. Нишел каза, че си добър по математика, но пресмяташ нещата твърде бързо. Забележителният Реджи отново го направи. Рейнолдс извежда патриотите на полуфинала. Това е моето момче! Да! Хайде, хлапе, избрали си. Имате ли като тези на Реджи? Реджи Милър? Не, човече, Реджи Рейнолдс. Те са червени и високи. Да, имаш ги! Какво имат? Смешни червени кецове, като тези на Реджи. Реджи Рейнолдс! Смешни червени кецове. Съжалявам, че трябва да ви кажа това, сър, но си помислих, че трябва да знаете за ефекта на тези неща върху нашата линия. Децата купуват тези буклуци, тези некачествени буклуци, тези грозни обувки от ефтините магазини. Заради тези червени кецове нашата линия дукът на забивките куца. Знаеш ли? Какво? Извинявам се, не исках да се римува. Приемам нещата много сериозно. Вината е на онова хлапе Реджи Рейнолдс. Всичко е заради него. Точно така. Джо Даймонд. Джо Даймонд ни напусна, за да намери някой нов талант. Не е точно така, сър. Вие щяхте да го уволните. Не това е важното. Важното е, че това хлапе Реджи Рейнолдс ни закопава. Какво трябва да направим? Защо не ми кажеш какво трябва да направим? Не, аз ще кажа какво да направим. Може би ще започна да изритвам хора. Може би ще започна с теб. Може би ще започна с теб, господин вице-президент. Ще търкалем, моля ви, по улицата. Чакайте, господин Меркато, аз имам... Хей! Първо, искам да благодаря на тренер Блейк за това, че ни прие днес. Знам, че има шампионат за печелене. Точно както най-важният ми мъж, Алвин, се открои, когато беше в Уил Фостър. Упстър. Какъв е проблемът, Реч? Това е негово височество, дукът на забивките. Тук е заради теб. Да. Да, разбира се. Всичко е заради Реджи. Това е традицията на победителя, който ни доведе обратно в Уил Фостър днес. За да се запознаем с следващата звезда. Точно така. Реджи Рейнолдс. Да окажем честа на кръстника на линията дукът на забивките Алвин. Дук. Забивката. Здравейте. Слушайте. Съжалявам. Благодаря. Тук съм, за да изкажа обичта си към Реджи. Той е мой човек, докато не счупи всичките ми рекорди.
Затова искам да изкажа уважението си към Реджи за всичко, което е на и извън игрището. Ела тук, Реджи. Всички са за Реджи. Тези са за теб, човече. Чифт маратонки от Ерис Дюк, забивката с автографа ми върху тях. Носи ги през целия шампионат, братле. Благодаря. Хайде, Реджи, служи ги. Да видим теб и Дюк един до друг. Какво? Сега ли? Да, обуй ги. Не мога, не. Не можеш. Лесно е. Не се обиждай. Знаеш, че си любимият ми играч и винаги си бил. Сигурен съм, че обувките са страхотни, но те са твърде скъпи. Това беше твоя идея. Искам да кажа $175 за чифт обувки. Децата не могат да си позволят това. Аз не мога. Не и с моята заплата. Заставайки тук, искам да кажа, че това, че едно дете е никой, ако не носи тези обувки, за мен е много грешно. Кажи им, суперзвезда! Добре, събранието свърши. Обратно в клас. Този Реджи. Знаете ли, аз съм учителят му по математика. Какво дете, а? Ще видим. Нали? Да. Хей, татенце, как си? Момче, накараме да се гордея. Никакви извинения. Разбирам. Нищо. Искам да научиш всичко за това хлапе. Къде ходи? Какво прави? Всяка малка мръсна тайна. А ако няма малки мръсни тайни? Има. Та той е тинейджър. Да, те са мръсни. Реджи, страхотен си. Така ли? Това, което каза преди малко, беше толкова дълбокомислено, толкова вярно. Та кой мисли за това, колко пари харчат децата за обувки? О, това ли? Знаеш ли, помислих си, че си се възгордял, но ти показа на всички, че наистина те е грижа за децата, да знаят кое е правилно и кое не е. Правилно или не? Реджи, може ли да те снимам? Как хвърляш тези на буклука и държиш новите маратонки на Ерис? Меркадо, колко от нашите маратонки даваме на нуждаещи се деца? Да даваме. Да, на децата, които не могат да си го позволят. Алвин, приятелю. Ние не сме в бизнеса, където се раздават обувки. Ние продаваме обувки. Може би можем да поправим това. Нали, приятелю? Алдо! Тук съм, сър. Това е, което Чичо Джо каза, че трябва да сграбчиш, а това е, което ти искаше. Пълна стипендия от Джорджтаун. А това какво е? Не ни трябва това. Какво е това, мамо? Формуляр за стипендията по математика от миналата година. Но в това няма пари, нали? Не ни трябва това сега. Май не. Скъпи, съжалявам, че помислих Чичо Джо за мошеник. Предполагам, че той е този, който мисли за теб все пак. Какво искаш да кажеш, мамо? Ти винаги си мислила за мен. Аз може да мога да ти дам малка стипендия по математика, но не знам дали можех да направя всичко това. Аз предначертавах живота ти и вероятно те правех нещастен, нали? Не, мамо. Никога. О, скъпи, толкова се гордея с теб. Подай му я, скъпи! Подай му я! Това е! Това е! Патриотите печелят. Патриотите от Уил Фостър отиват на финалите на шампионата в Ню Йорк. Каква игра, а? 45 точки. Да отидем да хапнем нещо. Хайде. Да празнуваме, скъпи. Ние сме на финалите. Ти си на финалите. Защо не отидеш да ядеш за всички нас? Спечелих заради всички ни. Не ми ги дрънкай такива. Спечели заради себе си. Само заради себе си. Сграбчваш всяка снимка. Всяка стипендия.
Ние спечелихме. Нали това е целта? Да, Реч, обличай се. Ние сме на финалите. Мислите ли, че щехме да сме тук, ако не бях аз? Ако не беше какво? Ела тук, човече! Не! Успокой се, Роско! Остави ме! Само се успокой. Прибирай се, Роско. Седни, човече. Какво им става на всички? Не се тревожи за това. Аз спечелих играта, нали? Точно така, Реч. Ти спечели играта. Както и всяка друга игра през сезона. Тренерът дори не измисля нови планове, само те оставя да тичаш и да си вършиш работата. Но ние печелим, нали? Да, така е. Но за някой като Роско това означава отпадане на стипендията от Джорджтаун. Отхвърли ли се го? Да. Изглежда, че Чичо Джо насочва наблюдателите си само към теб. Затова Роско е ядосан напоследък. Реч, ти и без това щеше да влезеш в колеж. Това беше шансът на Роско. Той е гаден, знам го, но не му е леко, Реч. Много по-трудно му е, отколкото на мен и теб. Семейството му се разпада, сестра му умира. Трябва ли да чуеш цялата ужасна история? Това нещо с Джорджтаун беше шансът на Роско. Как се чувства според теб, когато това му е отнето? Дали иска да си купи чифт смешни червени кецове? Май никога не съм се замислял за Роско. Реч, има някои неща, които не можеш да пресметнеш с калкулатора си. Има някои неща, които трябва да видиш от тук. Хайде, човече, да вървим да празнуваме. Ние сме на финалите. Аз мисля, че просто ще си почина, но съм добре. Хайде, обличай се да вървим. Не. Всичко е наред. Добре. Ларо! Виж се само. Та ти си чудесна танцорка. Как стана толкова добра? Да ти кажа право, мислех си, че ако упорито тренирам като брат ми, и аз ще се справя с теб. Толкова се гордея с теб. Малката ми сестричка. Виж какво можеш да правиш. Да, но виж какво ти правиш. Аз ли? Дори се боядисах обувките червени. Видя ли? Слаг за ногти. Не, Ларол, не ме копирай. Ти наистина можеш да танцуваш. Имаш талант за това. Реджи, това е само танца с теб. А на теб снимката ти е във вестника, името ти е във водещите заглавия. Искаш ли да разбереш как играе баскетбол така? Искаш ли да знаеш? Добре, как е? Доста са стегнати. Заради чорапите, които съм натъпкал. Дано не ми нарани нежните крака. Млъквай. Ето. Просто стреляй към коша. Не, дори не мога да хвърля топката толкова далеч. Ларол, спри да говориш. Стреляй.
Добре, какво става тук? Откъде взе тези обувки? Не, това е важно. Важното е, че аз всъщност не мога да играя. Те го правят. Знаеш ли, искам да знам откъде се появиха. От един вехтошар. Той вълшебник ли е? Не знам дали е вълшебник. Мисля, че е загадъчен. Дали има и обувки за теб? Не ти трябват, Ларо. А и ти не би ги искала. Така, все едно те са обори мен. Аз не мога да играя баскетбол. Казваш ми, че си измамник. Виж, Ларо, трябваше да кажа на някого. Нямаш представа какво ми е. Сега вече не мога да се оттърва от тези неща. Искам да кажа, отборът зависи от мен. Тренерът трябва да продължа да играя и да печеля. Мама беше права, когато ги изхвърли в буклука. Видяхте ли? Каква е тайната? Ето я. Това е танцорка на степ. Какво лошо има в това? Той изглежда добре. Той е супер. Не. Сладур. Това е сестра му. Чакай. Почакайте, докато обуя червените кецове. Ето. Какво? Гледайте. Не. Това е невъзможно. Не. Знае ли се, че ги заснемаш и се го нагласили? Не, сър. Бях удивително внимателен. Но как може? Не знам. Как може чифт кецове да имат такава сила? Искам ги. О, не. Не. Искам ги. О, не, сър. Реджи няма да приеме никакво предложение, повярвайте. Искам ги незабавно. Сър, дано да не предлагате да ги откраднем. Предлагам да ги откраднем. Искам да ги занесеш в лабораторията. Искам да ги разнищим. Искам да открия тайната. Искам ги. Добре, утре е големият мач от шампионата и знаем, че Реджи ще бъде там. Точно за това ти говоря. Искам тези кецове. Искам ги преди мача. Искам хлапето Реджи Рейнълдс да страда. Искам с теб да седнем в залата и да гледаме как отборът му губи. Ще бъде забавно. О, да. Ще бъде забавно. Можем да се забавляваме, ако не ме безпокоиш с разни неща. Ще бъде забавно. И чакай, искам да видя танца. Благодаря. Какво има? Кецовете. И мама. Тя толкова се гордее с мен в момента. Ще бъде много разочарована. Не си казала за кецовете, нали? Мога да пазя тайна. Защо ти не й кажеш? Няма ли да се почувстваш по-добре? Да, може би. Тя и без това не искаше да играе. Мамо! Мамо, ще дойдеш ли тук? Давайте, патриоти! Давайте, патриоти! Давайте, патриоти! Давайте! Как е малкият ми въздушен Реджи тази сутрина? Виж, не яш много от тези вафли, скъпи. Ще натежиш за онези хубави забивки. Какво искаше, скъпи? Нищо. Сигурен ли си? Защото ще направя за моя герой всичко, което поиска. Малкият ми вълшебен мъж. Виж, днес шефът ме пусна. И с Лароса ще бъдем на скамейките и ще викаме за теб. Скъпи, коя майка може да е по-горда със сина си от мен? Знам, че баща ти ни гледа и се усмихва с красивата си усмивка. Толкова се гордея с теб. Ти си звезда. Целият. О, скъпи, ти ще спечелиш. Чувствам го. Ние ще спечелим. Давайте, патриоти! Давайте, патриоти! Реджи, как си, Дарен Кит от Спортсуик? Може ли няколко въпроса, менеджер? Миналата година водещ играч тази. Каква е тайната ти? Виж, изморих се да говоря за себе си. Поговори с някой от останалите. Не ми се говори сега. Добре, Реджи. Все пак... Добре, господин Звезда. Вече си голяма работа, нали?
Здравей, приятел, как си? Мислиш ли за колеж? Аз ли? Нямам нужда от помощ от никой колеж. Аз съм Роско. Баскетболът е изкуство на гимназията. А какви са плановете ти след това? Може би ще изляза на музикалната сцена. Благодаря ти. Ще стана диджей. Много харесвам хип-хоп. Имам няколко приятели в Кали. Хайде, Пъв Деди, да вървим. Watch out where you go and watch what you do. Jay, throw this on you. It's almost game time. I hope your stomach ain't turning. I can smell that gym aroma. Sneakers gonna be burning. The ref gonna make calls, blowing their whistle. We gonna compete. Задръж малко. Имаме проблем тук. Кой от вас котараци е Реджи Рейнолдс? Реджи, а? Това ли е Реджи? Добре. Отвън има една мафия и тя иска този Реджи Рейнолдс. Затова е много опасно за това, сър. Ако не възразявате, бих искал да изпратя лично това момче до арената. Добре, но внимавай. Става ли? Това е печелившата ни ръка. Добре, ще внимавам. Останалите могат да последват тренера от тук, моля. Ела с мен. Хайде, влизайте вътре. Хайде, движение, хайде! Една лодка, две лодки, три лодки. Здравей, Реджи. Имаш ли минутка за интервю? Реджи, как се чувстваш? Извинете, госпожо, извинете. Сър, моля ви, всички вън. Всички интервюта ще минават през мен. Джо Даймонд. Всички вън. След 2 леви завоя ще намерите изхода, господине. Не се крийте в банята. Да вървим. Всички вън. Съсредоточи се върху мача. Той е важен. Всички вън. Ляв завой, приятел, не десен. Никога не ти е достатъчна медийна слава, нали, Реч? Престани, Роско. Сакът ми. Хей, някой ми е взел сака. Обувките ми. Проклятие, човече. Да, хванаме. Аз ти взех чантата. Исках и аз да си имам смешни кецове. Логото отпред. Завъртете го. Логото отпред. Може ли да се завъртите? Логото отпред, моля. Престата е тук. Логото отпред. Аз съм. Може ли да почакате? Вземете си шапка. Логото отпред. Аз съм. Логото отпред. Аз съм. Здравей. Да. Това е много добре. Благодаря. Имаш ли... О, да. Кецовете са в чантата. Гледай да не ги видят. Добре. Чудесно. Здравей, Алдо. Меркадо. Вземи шапка. Логото отпред. Мисля, че си дошъл да видиш новата ми звезда Реджи Рейнолдс. Може би. Ако се държиш добре, може да те включа в някоя сделка за обувки. Носете логото си както искате, хора. Градският шампионат. Кой би си помислил, а? 15 години, господа. 15 години правя опити в тази конференция. Да. А сега от победата ни дели само един матч. И нищо няма да ни спре. Докато Реджи е тук. Нали, Реч? Реджи! Къде по дяволите е Реджи? Тренер, мисля, че отида до тоалетната. Перфектно. Реджи? Тренер? Добре ли си, приятел? Да, аз не мога да играя днес. Реч, това са финалите. Знам, не мога. Изгубих си обувките. Някой ми взе сака. Не се тревожи с това, няма проблеми. Ще ти намерим обувки от онези смешни кецове, които толкова харесваш. Не мога да играя с други обувки. Лут ли си? Искам моите обувки. Чуй ме сега. Просто се стегни и спечели тази игра. Там има цял отбор и училище. Целият квартал, които са жадни за това. Стига си мрънкал вече за проклетите кецове. Трябва... Не мога да играя без тях. Ще играеш с обувките, които ще ти донеса, господинчо. Сега престани!
Нямам търпение да му видя лицето. Реджи, Зик, червените кецове ги няма. къде са? Не знам. Мисля, че човекът от охраната ги задигна. Трябва да ми помогнеш. Реджи, какво да направя? Ти знаеш всичко. Къде са те? Реджи, вярваш ли в себе си? Разбира се. Вярваш ли, че можеш да спечелиш този матч с или без червените кецове? Да, вярвам, Зик. Добре. С тази вяра и тази монета можеш да се качиш на метрото. Кое е толкова смешно? Ще ме убиеш. Момчетата от отбора ти. Всяко едно от тях има дар от Бога за тази игра. Те са тренирали и са се усъвършенствали. А ти си мислиш, че можеш просто така да спечелиш играта, защото ти оцели точните кецове. Мисля, че мога. Добре, де. Давай. Тренерът тъкмо ти намери чифт нови кецове. Откъде знаеш какво? Няма значение. Ще видиш. Баскетболни фенове, добре дошли на финалите. Аз съм Еван Новак и ще коментирам за вас мача за шампионата на гимназиите в Ню Йорк между патриотите от Уил Фостър и щатските кавалеристи. Днес в предаването ще ми помага самият дук на забивките, Алвин Дук, биш член на патриотите. Харесва ли ви фактът, че гимназията ви е на финалите, Алвин? Чувствам се чудесно, Еван. Когато съм в тази зала, ме връхлитат много спомени от времето, когато бях в Уил Фостър. Това е страхотно. Сигурен съм, че както ти, така и всички се възхищават на момчето чудо от патриотите Реджи Рейнолдс. Той се появи от нищото в този отбор. Какво? Започваме ли? Имаме сигнал. Играта започва. Започна шампионатът по баскетбол между гимназиите в Ню Йорк. Топката е у патриотите и се намира в ръцете на човека, о когото всички искаме да бъде Реджи Рейнолдс. Но какво е това? Вече имаме обрат. Реджи изглежда доста нестабилен. Лесно ще отбележат точка. Ето го и кошът и... Да! Кавалеристите първи се записаха на таблото. Реджи дори не се опита да паси противника и това не е добре. Да видим дали нещата могат да започнат добре сега. Няколко прави топки преминават разстоянието, но суперзвездата Реджи Рейнолдс е много, много мързелива. Още един обрат и кавалеристите отново ще отбележат точка. Боже, отборът на патриотите се ръководи от Реджи, а той сякаше с гумени крака. Какво прави там? Определено това не е началото, което тренер Блейк и патриотите искаха в този голям матч. Сега Халил Робинсън подава от дясно на Реджи и още един лош изстрел. Какво си мисли Реджи? Частична блокада? Кавалеристите я преодоляват и отново превземат терена. Патриотите изглеждат много объркани с това лошо начало. Движение към коши. Реджи губи своя човек и кавалеристите продължават да бележат точки. Казвам ви, Реджи Рейнолдс не играе като любимата суперзвезда на града. Наистина разочароващо. Патриотите отново се борят и губят. Красиво завъртане движение към Халил Робинсън. Хвърля топката. Добър кош за патриотите, но това ще бъде ли достатъчно, когато крал Реджи играе сякаш е плашило? Реджи само ръкомаха, изобщо не е на себе си. Подава бързо и вижте, той е затиснат от защитника. Невнимателен сблъсък и тренер Блейк е на терена и вика: Ей, приятелче, ей! Какво ще ми струва това днес, а? Колко? Кажи колко! Изглежда, че тренерът Блейк току-що изгуби самоконтрол. Нали знаете, че тренерът е много емоционален човек. Помня веднъж, когато падахме, не знам. Страхотно, кавалеристите имат свободна топка, сега водят с една точка и Реджи Рейнолдс от патриотите ще върне топката в игра. Патриотите определено се нуждаят от нещо. Халил Робинсън и Роско Банкс са отбелязали всички точки до момента. Ето още две от линията от Халил, но Реджи Рейнолдс просто още не се е изявил. Изглежда, че няма да бъде достатъчно. Ако не се върнат към защитата, кавалеристите ще се засилят и ще отбележат още две. Лоша защита от патриотите. Кавалеристите увеличават резултата си и представям си кръвното налягане на тренер Блейк, как също се покачва. През първата половина Реджи беше невидим. Този свърши чудесна работа и закова още един кош. Това беше Халил Робинсън. Продължава да вкарва. Сега Халил открадва и отива отляво на Реджи. Кавалеристите го размазаха. Те ще приключат с отвесен скок в другия край. Това беше болезнено да се гледа. Казвам ви, Реджи Рейнолдс не се показа много силен на терена и беше изоставен. Боже, те продължават да изглеждат дезорганизирани.
Още едно отмъкване от ръцете на Реджи Рейнолдс. Боже, това хлапе не играе добре. Може би напрежението от шампионата му се отразило. Напълно е възможно, да. Сега топката е у кавалеристите и те я връщат на игрището. Почакайте, какво става? Какво прави тренера? Ще се събудиш ли, а? Те ще ни убият. Убиват ни. Този мач е провален, момченце. Искат този мач. Тренер, довиждане! Довиждане ли? Не можеш да ми причиниш това. 15 години очаквам тази проклята игра. Не! Изглежда, че тренер Блейк отново се изпусна нервите. Това са две технически нарушения. Той излиза от играта. 15 години. Това е моят матч. Не можеш! Това не се вижда всеки ден. Май е за първи път шампионат. Какво мислиш, Алвин? Ами виждал съм да изхвърля тренер Блейк от доста мачове, но никога не съм го виждал. Толкова ядосан. Топката отново е в игра. Патриотите я владеят. Играта е в средата, но изглежда, че те ще трябва да играят остатъка от мача от този шампионски матч без треньора си. Това е краят на първата част на мача от шампионата и кавалеристите водят. Добра игра, Реджи. Добре. Не съм роден за баскетболист. Но какво да направя? Ами отбора ми. Виж се само. Загърбваш това, в което си добър и гледаш това, в което не си. Какво да направя? Постъпи правилно. Кое е правилното? Може би да ги обуеш. Зик, намерил си ги? Искаш ли ги? Да, искам ги. Нали видя какво става там? Не мога да играя без магията. Чухте? Магията е всичко, което ти имаш. Ако искам да спечеля тази игра. Знам. Без тях какво си ти? Стига, Зик. Ако искам да спечеля, ми трябват... Какво? Трябва да използвам това, което имам. Добре. Играта ми приключи. Не ставам. Съжалявам. Но все още можем да спечелим. Трябват само верни напътствия за верните фигури. Ние нямаме треньор. Така е. Имаме. Кой? Аз. Невероятно. Сега мисли, че може да бъде и треньор. Първо правило. Рейнолдс сяда на пейката. Давай, тренер! Второ. Ти влизаш в играта. И Роско, ще спечелиш мача заради всички ни. Искам да играете в този мач, сякаш бъдещето ви зависи от това. Добре, слушам те. Тренер. Но, я ми кажи, как ще направим това? Ето какво. Вие, момчета, имате дар от Бога за тази игра. Защото на терена можете да създавате вълшебство. Защото вие, момчета, ще направите нещо, което никой не е виждал досега. Връщаме се към мача. Патриотите трябва доста да се напънат, ако искат да спечелят. Интересното е, че Реджи Рейнолдс дори не се появи във втората част, въпреки че изглежда е намислил нещо. Хей, рефер, аз ще ръководя отбора, става ли? Алвин, току-що научих, че треньор на патриотите за втората част ще бъде не кой да е, а самият Реджи Рейнолдс. Това ще бъде знаменателно, но знаеш ли, интересното е, че в случая Реджи Рейнолдс сам се извади от играта след бедствието през първата част, но той е ключова фигура на атаката през цялата година е там. Чуде се, кого ще сложат на поста сега? Равнобедрен триъгълник. Завъртете върха, надолу по хипотенузата. Сега следва пробив и Роско Банкс е чудесен. Карва топката. Изглежда, че те работят с някаква нова система. Реджи е наперен и патриотите изглеждат като чисто нов отбор. Те наистина започват да притискат кавалеристите, а те играят смотено срещу подмладени отбор на патриотите. Правоъгълник. А към Д и към Б. След това остър ъгъл към С. Остър ъгъл към С. Това е някаква нова игра, която Реджи ръководи. Виждал ли си нещо подобно? Не мисля така, но трябва да кажа, че не бях много добър по математика.
Покрийте диагоналите. Покрийте диагоналите. Какво? Диагоналите, покрийте ги. Той покрива диагоналите. Точно така. Сега патриотите са нахъсани и реализират доста бързи изстрели покрай кавалеристите. Ето още един. На публиката много й харесва. Всичко е на терена. Роско Банкс стъпва на линията за трите точки, прави лъжливо движение и стреля. Какъв страхотен удар! Патриотите започват да се катерят към победата в матча. Изведнъж вече тези момчета не пропускат. Реджи накара отбора отново да повярва в себе си. Загуба, за това говорехме. Губи за да разпечелиш, така е устроен света. Този удивителен обрат продължава, докато патриотите напредват. Джейкъб, който винаги е бил добър стрелец през годината, заковава първия кош. Казвам ти, Алвин, ако закове още един, ще бъдат назад само с 10 точки, а това е една много сериозна психологическа бариера. След първата част изоставаха с 18, а ги свалиха до 10. Остават доста време за патриотите, ако продължават в същия дух. Много ъгълник. Опишете окръжност. Патриотите продължават да работят с тези геометрични фигури. Казвам ви, в момента научавам много повече по математика, отколкото в училище. Още едно завъртане от Роско Банкс. Кавалеристите са още по-смутени. Топката се обръща пред собствените им пеки. Спусни медиана. Роско спуска глуполовяща към страничното бедро. Какво е това? Просто геометрия. Геометрия, как така? Геометрия и малко тригонометрия. Рефер, това не е честно. Моите момчета не са учили още тригонометрия. Остават по-малко 30 секунди. Патриотите с топката. Роско Банкс е напред. Взима топката, прави красиво завъртане. И още едно. Рикошет таблото и на патриотите им трябва само една точка. Остават 15 секунди до края на този матч. Кавалеристите владеят топката и водят с една точка. Патриотите направиха прекрасно завръщане, но дали ще могат да издържат до края? А, Алвин? Точно така, точно така. Браво, точно така. Браво. Не знам, Еван. В такава ситуация... Почакайте малко, патриотите провеждат някаква смахната защита. Кавалеристите, разбира се, искат само да изтече времето, но виж само стегнатата защита на патриотите. Те се справят добре. Топката няма къде да падне. Те успяват да я откраднат и спечелиха тайм-аут! Дали спечелиха тайм-аут? Да, така е. Предстои им последен изстрел за победата. Каква напрегната игра! Чия е тази топка? На патриотите! Добре, момчета. Това е... Беше страхотен сезон. Това е шампионата. Накарайте го да млъкне. Чувате ли? Накарайте го да млъкне. Ще направим тройна обърната синусоида. И Роско, парабола за победа. Всичко е за теб. И за теб, тренер. Ето ги и патриотите. Трябва да са уверени и горди от себе си, имайки предвид завръщането им през втората част. Но сега всичко зависи от последния изстрел. Ако го закуват, отиват на шампионата на гимназиите на Ню Йорк. Благодаря. Обичам баскетбола. Ти току-що си купи билет. Купи си билета за Сейнт Джон, Джорджтаун. Ти си султанът на забивките. Аз съм шампион, скъпа. Реджи! Кортни, край на баскетболната ми кариера. Какво стана? Не съм толкова добър, колкото мислех. Ти си много по-добър, отколкото аз мислех. Намери ли нещо? Да, около 30 цента. Искаш ли чифт обувки? Да.
Ролите озвучиха актьорите Илияна Балийска, Симона Нанова, Сава Пиперов, Георги Тодоров, Христо Бонин. Преводач Дина Колева. Тон режисьор Добрин Добрев. Режисьор на дублажа Кирил Бояджиев. Обработка студио GTV. It's time to hoop because I'm on the ball. That's right, yeah. Shoot, I'm on the ball. Pass me the rock. I'm on the ball. Once I start, I can't stop. You know it's time to ball. Let's go to the court. I take 'em big to small. On the ball.